това видео ще разгледаме ниво 18 от задните стаи под името Спомени. Така че, ако ти е интересно, настани се удобно и мога да ти пожелая приятно гледане. Ниво 18 е интересно и едно от малкото, които изглеждат по различен начин за всеки, който влезе в него. Но тематиката е една и съща. То пресъздава детските ти спомени. Трудно е да се каже кои точно, но най-често са класни стаи от детската градина или училище. Нивото е класифицирано с клас 0, което го прави доста безопасно, стига да не си имал тежко детство, например. При повечето хора нивото е напълно безопасно и спокойно. Просто първите ти спомени обвити в светлина и комфорт. Има доста храна и вода на нивото, така че не се притеснявай, че можеш да умреш от глад или жажда. Напълно нормално е да има врата във всяка стая, която ще те отведе до дълъг коридор с още множество врати. Няма абсолютно никакъв проблем да отваряш и да влизаш през различните врати, защото те ще те заведат до други твои различни спомени от детството ти. Интересното е, че нивото е пристрастяващо за някои хора и те самите избират да останат в него завинаги. А като се замисля, разбирам ги. А това е при хората с нормално детство и хубави първи спомени. Но какво се случва, когато обърнем монетата? Ами, ако си имал травматизиращо детство, нещата не стоят по същия начин. Отново има храна и вода навсякъде, обаче глада и жаждата са ти най-малкия проблем, защото нивото ще пресъздава най-големите ти страхове, които си имал като дете. Няма да бъде светло и приятно, а ще е мрачно и потискащо. Напълно възможно е нивото да пресъздаде даже и чудовищата, с които са те плашили като малък. Но спокойно, това е само халюцинация, не може да те нарани, колкото и неуспокояващо да е това. Ще останеш невредим физически, но то ще те преследва навсякъде, което, каквото и да си говорим, може да подлуди човек. И това не е всичко. Не. Ще чуваш гласове, които ще ти повтарят най-ужасните моменти от детството ти. Всички страхове, всички неща, за които си съжалявал, всичко, от което те е било срам. Не се знае как нивото има представа кои са най-големите ти грешки или за какво съжаляваш най-много и затова много хора смятат, че то бърника и спомените ти и вади всичко, което може да набара. Най-плашещото е, че нивото може да пресъздава спомени, които си имал, но си изгубил примерно травма или нещо подобно. Наистина не знам кое е по-страшното. Обстановката, чудовищата или гласовете. И сега е момента да ти кажа, че мога да предпазя от задните стаи само хората, които са се абонирали за канала и са харесали този клип. Не знам за теб, но аз не бих рискувал. Единственото същество от задните стаи, което можеш да срещнеш, е едно малко плюшено динозавърче, което ще те отвежда както до храна и вода, така и ще ти покаже изхода от нивото. В зависимост от изживяването ти, това динозавърче може да бъде твоя спасител или просто да те развежда наляво-надясно. Но то е доста рядко за срещане, така че може да отнеме известно време, докато го намериш. Също така има и колония от хора, които са около 30 човека и това са хората, които са решили да останат на това ниво завинаги. Странното е, че те всичките са с различни спомени от собственото си детство, обаче някак си се виждат помежду си. Но в крайна сметка това са задните стаи. Има ли нещо логично? Кодовете и изходите от това ниво са малко странни. Няма официален вход към нивото, ами единственият начин, по който може да проработи, е да се сетиш спонтанно за нещо много далече в миналото от детските ти години, да изпиташ носталгия. Това има шанс да те отведе до ниво 18, независимо в кое ниво си се намирал преди това. За изхода, ако намериш плюшеното динозавърче, той ще отведе до вратата, която ще ти изкара от нивото. Също така, ако се върнеш по стъпките си назад, може пак да излезеш от него, обаче трябва да знаеш, ще се върнеш в нивото, в което си бил преди. Това беше всичко за сега. Надявам се да ви е харесало днешното ниво. Очаквам коментарите ви отдолу и ще ми е интересно да видя за кое ниво искате да направя следващия клип. Ще се видим следващия път, а до тогава, пазете се.